Работата ми в MetLife започна много отдавна, преди повече от 22 години, почти на шега. Исках да пробвам нещо коренно различно и непознато. Започнах първоначално като агент. По това време никой не знаеше какво е живото застраховане, какво е MetLife. Но моя хъс и увереността бяха толкова големи, че още през първия месец бях убедена, че това е моята работа за цял един живот. Нищо, че бях само на 25 години тогава. Чувствам се удовлетворена. Успях да достигна най-високото ниво в търговската структура на MetLife. В агенцията, която ръководя, работят над 25 професионални консултанта. С тях и техните мениджъри се грижим за спокойствието, здравето и живота на над 5000 семейства, които са наши клиенти. Щастлива съм, че освен за клиентите си, мога да съм полезна и на хора, които искат успешна и стабилна кариера. Те могат да постигнат своите финансови и кариерни цели без никакви ограничения, докато помагат на своите клиенти.